трябва да си махна това пашко. Не мога. Махнах го добре. Добре, ще я до туалетна. Нани? Каква е тази голяма опашка? Опашка за туалетната. Айде бе, бабуко, излизай. Излизам, какво ще си разкрещял? Отивам малко да се събуди момичетата. Айде, момичета, ставайте, скоро ще слизаме. Хайде, ставайте и направо без закуска ще я караме, че вече 12 часа стана. Айде, обличайте се и отивайте в туалетна. Добре, баби, добре. Лори, айде облечем комбинезончетата ни. Айде, аз ще облекам моето червено с пиелите точици, а ти твоето розово. Да, моето синьо с розова монета си рокличка, моето синьо комбинезонче с розова блузка. Айде, изоди се, ето я, уху. Айде да ходим до туалетна. Айде. Нани? Защо е толкова голямо опашката за туалетната? Така, момичета, аз отивам да се проблека, защото няма да ходя по пижама в туалетната. А вие не ми си имайте място, разбрахте ли? Да. Хи. Какво да облека? Така, изваждам тук дрехите. Това е синьото е хубаво. Това ще го облека. Нани? То ми взехте мястото, защото много дълго те нямаше. След 5 минути спираме, вземете си багажите. Накрая следващия съм аз. Така, взимайте си багажите, защото след малко излизаме. Давай, взимай си партакешите, защото след малко излизаме. Спираме. Айде, народ, излизаме. Добре, сега сме в аеропорта. Има съвсем малко народ. Ще изчекаме маничко. Ще чекате ли? Добре. Оставате се багаж, ще отивайте напред. Следващата. Нашите билети са такива електронни. Добре, минавайте. Телефоните си си ги добре. Така, ви нямате нищо забранено, така че минавайте. Следващите. Така, вие нищо нямате, минавайте. Вие също нищо нямате, минавайте. Следващите.
Добре, ви нищо нямате. Да, вие сте деца. Така, следващите нищо нямате. Добре. Яла ти нямате. Следващите. Я да видим. Ви нищо нямате и ви. Какво е това нещо? Това е колана. Добре, минавайте. Самолет под название не знаем си, излита след малко. Нашия самолет нали този също? Да, вашия самолет е. Влизаме. Тогава да влизаме. Добре, настанихме се, деца. Добре ли вие? Да, добре ние. Някой храна иска ли? Да. Не искаме понички. Добре, ще ви дадем понички. Пончикът е много хубава. Да, Лори, хубава е. Вече е нощ, така че време е за спане. Изключваме лампите и заспивайте. Време е за шпинкане.